одобриха националният план за вакциниране срещу коронавирус. Трябва да имаш веднага готовност, щаба да знае колко желаещи Пирогов, примерно 100, 200, 300 човек, за да има готовност. Кой ще ги вакцинира? Как ще ги вакцинира? Италия забранява пътуванията между регионите в Съединените щати. Джо Байден ще поиска от американците да носят маски през първите 100 дни от управлението. Повече български филми и увеличаване на субсидията за национално филмно производство приеха на първо четене депутатите с промените в закона за киноиндустрията. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Правителството прие националния план за вакциниране срещу коронавирус. Предвижда се да се започне с вакцинирането на медиците, които са на първа линия, и още страната да бъде разделена на 6 региона, като за всеки ще има отговорна регионална здравна инспекция. Какво още включва планът, ще ни каже Милена Кирова, която проследи брифинга в Министерския съвет. Добър ден! Добър ден! След като бъдат доставени първите ваксини в нашата страна, те ще бъдат разпределени на няколко фази. Като в първата фаза, разбира се, влизат медицинските специалисти, тези, които се борят на първа линия срещу коронавируса, като се очаква там на имунизация да подлежат повече от 240 000 души. Втората фаза пък обхваща служителите, а също и настанените в различните социални институции, педагогическите специалисти, а също и работещите във фермите за норки, като там очакванията са на вакцинация да подлежат повече от 112 000 души. Третата фаза на вакцинация от своя страна обхваща всички онези, които работят в различни сектори, за да гарантират обществения живот в страната, като например ВИК дружествата. В четвъртата фаза на вакцинация пък са включени всички възрастни хора над 65 години, както и тези, които имат различни хронични заболявания. А в петата фаза са обхванати онези хора, които са че са в различни уязвими групи. За да няма хаос при разпределението и доставката на ваксините и за да има стриктна организация, страната е разделена на 6 района, като конкретни районни здравни инспекции отговарят за цялостната логистика по доставката, съхранението, а след това и по поставянето на ваксините. А кога те ще пристигнат в нашата страна, това зависи от момента, в който получат съответните разрешителни за целта. И днес за пореден път многократно беше повторено, че ваксините за българските граждани ще бъдат напълно безплатни, а това кой ще си постави и кой няма да си постави ваксина срещу коронавируса, решението ще бъде изцяло на самите хора, дали желаят или не желаят да си поставят. Вижте повече в репортажа на Алёша Шаламанов. Ваксини срещу COVID-19 у нас ще влязат след одобрение от Европейската агенция по лекарствата. Ще бъде извършена действително детайлна, изключително подробна оценка, която ще даде гаранция, че ваксините, които ще бъдат използвани във всички държави членки, отговарят на всички изисквания. За първите две ваксини оценки се очакват в края на тази и в началото на следващата година. Ваксината ще стига при част от подлежащите на имунизация, а други, като лекарите, например, ще се имунизират в болниците. Целият ресурс на държавата ще осигури и ще гарантира достъпа на всеки един български гражданин до ваксина. Няма да има пожелал български гражданин да бъде вакциниран, който да не получи информирано съгласие за това. Хората ще могат да избират коя ваксина да им бъде поставена. Ваксината ще бъде безплатна за всички български граждани, тя ще бъде доброволна и съответно доброволността предполага възможност човек да си избере. Предвижда се създаване на етична структура, която да подпомогне хората при избора на ваксина. Този, който се имунизира, той ще бъде предпазен. Но за себе си. Ако искаме обществото да бъде предпазено, трябва да достигнем 70-75 минимум процента, което е много трудна задача. Заболеваемостта у нас намалява, отчете Кунчев. Област Кърджали дори вече е извън червената зона. А това плато, което имаме от една седмица, вече има леко движение надолу. Пак казвам, много е рано да се правят изводи. Аз съм убеден, че разпоредените мерки ще дадат още по-добри резултати, стига да ги спазваме. Броят на приетите в болница все още не намалява, а страната ни още е първа по смъртност в Европейския съюз.
А днес министър-председателя Бойко Борисов беше категоричен, че страната ни е напълно готова изцяло логистично, за да посрещне първите ваксини за коронавирус, за да може да не се губи никакво време за вакцинация. Вижте още. Трябва да имаш веднага готовност, щаба да знае колко желаещи, Пирогов, примерно 100, 200, 300 човек, за да има готовност. Кой ще ги вакцинира? Как ще ги вакцинира? Но, особено за по-недоверчивите хора, а и пък, според мен, всеки, който иска да бъде достатъчно информиран, за да вземе своето решение, дали доброволно да се вакцинира или не, ние много ясно трябва да обясните, да видите коя вакцина, за кого се препоръчва. Много внимателно и информация. Това, което знаем, ние трябва да го знае и обществото, и то в същия ден, час, в същия миг, за да може всеки да си направи сметката. Дали за, дали не. На този фон 51% от леглата са заети и 40% от леглата в интензивните отделения също са заети. Информация на Милена Кирова, благодарим ти. Личните лекари все още нямат информация как ще се включат в плана за вакциниране. Това каза председателя на сдружението доцент Любомир Киров. В денят започва той заяви, че за сега не се регистрира силна грипна вълна заради ваксините срещу грип и заради мерките, които се вземат срещу коронавируса. Така или иначе, нека не подценяваме и грипа, тъй като той води до тежки усложнения и, както знаем, не щади децата, не щади бременните и предизвиква наистина проблеми. Парламентът прие на първо четене предложението да бъде освободена от ДДС доставката на ваксина срещу COVID-19. Приети бяха и текстове в закона за данъка добавена стойност, свързани с споразумението за оттегляне на Великобритания от Европейския съюз и Европейската общност за атомна енергия. По-късно, при поискана от БСП поименна проверка, стана ясно, че няма нужния кворум и парламентът прекрати предсрочно работния си ден. Подробностите следват от Вера Александрова. Добър ден! Добър ден, както и ти каза, парламентът преустанови работата си заради липса на кворум. Как се стигна до това? БСП поиска поименна проверка, от която стана ясно, че няма необходимия кворум. По време на проверката от залата отсъстваха почти всички депутати от БСП и от ДПС. Искането на БСП за поименна проверка беше предизвикано от предложението на Красимир Ципов от ГЕРБ, който поиска депутатите да приключат с предвидената за днес законодателна програма и тогава да се премине към парламентарния контрол. Това разгневи БСП, а различните гледни точки вижте в следващия материал. За пореден път опозицията от БСП не иска да се възползва от възможността да упражни правото си на парламентарен контрол. Петъка е ден на опозицията и те умишлено саботират работата на Народното събрание. Погледнете и се засрамете за какво става дума. Вижте, колегите, които са в клинично състояние, участват в заседанието, за да осигурят на вашата група кворум, за да има парламентарен контрол. Срамно е! Да, БСП съвсем умишлено провели заседанието на Народното събрание. Но не поради внушенията, които председателя на Народното събрание отправяше, че опозицията не иска парламентарен контрол, а за да не се гледа точка 5, която беше приета извънредно днес, за кодекса на труда, в който за пореден път управляващите се опитаха да отнемат трудовите права на българските граждани, на българските работници и да увеличат извънредния труд от 150 на 300 часа. Както стана ясно, предвидение за днес парламентарен контрол, така и няма да се проведе. Вероятно, министрите ще отговарят на депутатските въпроси в следващия парламентарен контрол. Вера Александрова информира от парламента. Благодарим ти.
Към картината на разпространение на коронавируса в страната сега, която днес показва още 3280 заразени за денонощието при направени 9082 PCR теста. Това означава, че 36% от изследваните са положителни. В болница са настанени 6766 пациенти, 523 са в тежко състояние. Излекуваните за денонощието са 1935, а починалите 156. Едва 7 от 31 медицински сестри останаха на работа в болницата в Свищов, след като тази седмица 9 техни колежки излязоха в болничен. В началото на седмицата те са подали болничните листове без обяснения. Към този момент работата в лечебното заведение е затруднена, но от ръководството увериха, че няма да допуснат преустановяване на приема на пациенти. Във вторник колективно 7 от медицинските сестри във вътрешно отделение подали болнични листове, а на следващия ден били последвани от други две свои колежки. Входирани са и 3 молби за напускане. Трудно е, но се справяме. Нещата са динамични. Ако преди няколко дни графиците се работеха аз и ги правехме ден за ден с оговорки, вчера просто нещата се случваха по часове, се променяха. От болницата подозират, че зад масовото излизане в болничен стои саботаж. Конкретно не мога да кажа на самия факт, че това се случи в един ден, а ме навява на мисълта, че най-вероятно има подобни подбуди, защото не бях уведомена, вижда ги, че са изтощени, те са на пенсионна възраст, виждах умората. В момента в болницата се лекуват 40 пациенти с COVID-19, а за грижите за тях помагат студенти по медицина, както и лекари от други болници. От местната управа увериха, че няма да се допусне никой пациент да остане без лекарска помощ. Приема в лечебното заведение не е преустановен. Отделенията са окомплектовани по отношение на лекари, които да приемат, да приглеждат, да консултират. Също така и за тяхните интензивни грижи, които трябва да се извършат почасово. От ръководството на болницата призоваха прокуратурата да започне проверка по случая с колективното излизане в болничен на 9-те сестри. От началото на следващата седмица преболедували COVID-19 от Кърджали и Хасково ще могат да дарят кръв за плазма. Дарената в отделенията по трансфузионна хематология кръв ще отива в Пловдив, където ще се преработва, след което ще се връща. Многопрофилната болница в Кърджали имат опит с преливането на плазма на болни с коронавирус. Има и желаещи да дарят кръв. Дарители могат да бъдат хора между 18 и 65 години. Над 50 кг, такива с положителен PCR тест не по-рано от 40 дни, които са здрави, не приемат лекарства и не са с придружаващи хронични заболявания. В отделението очакват дарители всеки понеделник и четвъртък от 7.30 до 11 часа. Това е едно стандартно кръводаряване, което протича не повече от 15-20 минути. Област Кърджали е сред най-слабо засегнатите от COVID-19 у нас. За последното денонощие новите случаи са само 11. Според лекарите основната причина е дисциплината. Може би така навременно взимане на мерките, дисциплината на хората и това, че Кърджали е по-слабо населена област. Хоспитализираните в областта са 57 души. Болни с инфекцията се лекуват освен в болницата в Кърджали и в тези в Ардино, Момчилград и Крумовград. Близо 1500 ученици от област Благоевград не могат да се обучават онлайн, защото нямат мобилни устройства, а други 1000 нямат интернет връзка. От регионалното управление на образованието казаха, че това са деца от семейства с нисък социален статус. За последния месец на 2 транша са отпуснати средства на училищата за закупуване на техника. Всяко училище е получило различна сума в зависимост от нуждите, които има. Над 1900 устройства и карти за мобилен интернет са раздадени на учители и ученици от областта, от различни инициативи през пролета. Част от тях продължава да се обучават на таблетите и сега, но има и такива, които не са ги използвали по предназначение. Имаме случаи тук съвсем конкретно. Интернет картата не е ползвана за периода с нито една минута от времето, което е гарантирано по интернет картата. Също другата крайност е пък, че предоставения лимит е изразходван в рамките на 2 дни. Но така с упоритостта и ежедневното напътствие от страна на учители и ученици, мисля, че сме в много по-добра ситуация в сравнение с предходния период, март-април месец.
Районният съд в Сандански отложи за 17 декември делото за домашно насилие срещу Георги Трайков, баща на убитите деца Васил и Ивон. За убийството е обвинена и задържана майка им Кристина Дунчева. Именно тя е завела делото срещу Георги Трайков. Днес Кристина не присъства на заседанието на съда, а беше представлявана от адвоката Иманю Алексиев. В съда не дойде и бащата на убитите деца Георги Трайков. По молба на адвоката му, делото за домашно насилие беше отложено заради нередовно призоваване на Трайков. След заседанието, адвокатът на Кристина Дунчева, Маню Алексиев, каза, че преди дни е разговарял отново с нея, като тя е проговорила за деня на убийството. Тя има представа вече какво се е случило, в смисъл, че децата ги няма. Разказваше, отговаряше съвсем нормално, адекватно на въпросите, с прекрасна памет и спомени за миналото до момента на деня на жестокото убийство на децата, като заявява, че до 10 часа, когато имала поредния скандал с Георги Трайков, спомни се този факт. Оттам нататък обаче и се губи всичко. Спомена ѝ е, че вратата се разбива, нахлуват хора, чува викове, писъци и така нататък. Италия забранява регионалните пътувания за празниците в опит да овладее разпространението на COVID-19. Франция и Португалия са поредните европейски държави, които обявиха своите планове за вакцинация на населението. Пътуването между отделните италиански региони ще бъде забранено от 21 декември до 6 януари, обяви министър-председателят Джузепе Конте. От 22 часа до 5 сутринта се въвежда вечерен час. Ресторантите ще работят само в някои области, но само до 18 часа. В останалата част на страната ще са позволени доставки. Скипистите остават затворени до 7 януари. Трябва да изчакаме плана за вакциниране да заработи. Трябва да изчакаме прилагането на антитела към лечението. Това ще се случи следващата година. Едно е ясно. Тази Коледа ще бъде различна, но не по-малко истинска. Във Франция ще бъдат вакцинирани приоритетно 1 милион души, основно възрастни хора и работещи в рискови сфери. Ваксините срещу COVID-19 ще бъдат безплатни. Очаква се вакцинирането да започне в края на декември или в началото на януари. От 15 декември започва смекчаване на ограниченията, ако тенденцията се запази, но оставаме бдителни. От тази дата ще се въведе вечерен час от 21 до 6 сутринта, с изключение на Коледа и Нова година. Националният план за вакциниране на Португалия предвижда първият етап да обхване 10% от населението. Вакцинацията ще е доброволна и безплатна. С приоритет са хората над 50 години, тези с хронични заболявания, здравни и социални работници, военни и служители на силите за сигурност. А в Испания, където учениците се върнаха в клас, часовете протичат на отворен прозорец, защото проветряването е основен начин да се предотврати разпространението на вируса в затворени пространства. Но когато температурите паднат, децата получават безплатно одеяла. Бившият посланик на Съединените щати в България Нанси Макълдауни ще е съветник по националната сигурност на избраната за вице-президент Камала Харис. Макълдауни оглавяваше посолството у нас през 2008 и 2009 година. Харис участва заедно с избрания за президент Джо Байден в съвместно интервю за CNN, в което демократът пожела всички американци да носят маски. 100 дни с маски. Това ще поиска Джо Байден в самото начало на управлението си. В телевизионно интервю новоизбраният американски президент обясни, че ще има значително намаляване на случаите на COVID-19, ако всеки американец носи лично предпазно средство. Байден ще разпореди маски да се носят и в сградите на федералното правителство. Демократът предупреди, че пътуванията за празниците носят риск. Той участва в виртуална кръгла маса, посветена на икономическите последствия от COVID-19. Не искам да плаша никого, но разберете фактите. Може да загубим още 250 000 живота от сега до януари. Чувате ли ме? Защото хората не внимават. Броят на смъртните случаи в Съединените щати надхвърли 276 000, а общо заразените са повече от 14 милиона души. Джо Байден е поканил най-добрият специалист по инфекциозни болести в правителството Антони Фаучи да остане на поста си и да се присъедини към екипа за борба с COVID-19 на новата администрация. Междувременно кметът на Нью-Йорк Бил де Блазио и съпругата му дариха кръв, за да насърчат и други свои съграждани да последват примера им. Кръвните банки изпитват хроничен недостиг. Освен това, много хора се притесняват да даряват кръв, защото не са сигурни дали е безопасно.
И отново към акцентите от нашата страна. Депутатите приеха на първо четене промени в закона за филмовата индустрия. В него се предвижда да се увеличи броят на филмите, както и финансирането на националното филмопроизводство. Създава се нова схема за възстановяване на разходи, която да стимулира инвестициите в сектора. Заложено е годишният размер на средствата за държавна помощ за производство на филми да не бъде по-малък от сумата за средностатистическите бюджети за предходната година, съответно на 12 пълнометражни игрални филма, 22 документални филма и 250 минути анимация. Евгений Будинов от ГЕРБ емоционално посочи, че днес е голям ден за българската киноиндустрия, защото се обсъжда закон, по който не е работен от повече от 15 години. Но Найотова от БСП отбеляза, че подпомагането трябва да бъде насочено към творците. Мария Цветкова от Обединени патриоти подчерта, че с промени ще се създаде възможност за привличане на чужди инвестиции. Според Вежди Рашидов, между първо и второ четене трябва да се изчистят текстовете, така че да не се допуска лобизъм, както и да е ясно къде и как се харчат държавните пари. Радвам се, че всички заедно, надпартийно, ще се обединим за българското кино. Подкрепяме по принцип приемането на първо четене законопроекта за изменение и допълнение на закона за филмовата индустрия и съобразявайки се с липсите на правилник и яснота по съществените промени, които се предлагат. Настояваме за възможно най-дълъг период за предложения към законопроекта, за да можем да облечем в конкретност нашите предложения. Трябва да ви уведома, че ние трябва, освен контрола, държавата да се интересува къде отиват държавните пари. Аз мечтая искрено българското кино, което в сериалите се възроди. Днес по телевизията имаме гледани прекрасни сериали. Това бих искал да се случи и с документалното и игралното кино. Най-големите продуцентски студия обявиха, че следващата година новите филми ще се излъчват едновременно в кината и интернет още от деня на премиерата им. Обикновено минават поне 90 дни преди продукциите да станат достъпни от дивана в дневната. Новите заглавия ще бъдат качени на стриминг платформите месец след премиерата им. Решението на филмовите гиганти е провокирано от срива в приходите заради затворените киносалони. Това обаче предизвика напрежение между студията в Холивуд и кината в Съединените щати. И към края на емисията, времето. В студиото вече е Владимир Ковачев, за да разберем какво ни очаква. Здравей, Влади. Добър ден. След снежното начало на декември, в понеделник и вторник ни очаква нова сериозна валежна обстановка. Почти навсякъде ще вали дъжд, но ще има и райони с сняг, не само в планините. През почивните дни има опасности от образуване на поледици. Подробности след малко в прогноза. Да, след малко, защото първо ще кажем нещо любопитно. Европейската космическа агенция разпространи най-детайлната триизмерна карта на Млечния път. Данните са събрани от Европейския космически телескоп Гая. Първата част от каталога съдържа почти 2 милиарда небесни обекта от галактиката Млечен път. Телескопът беше изведен в орбита през 2013 и започна да събира информация през следващата година. Благодарение на данните, учените имаха възможност да проследят по-стари и по-млади звезди в самия край на нашата галактика и дори да предвидят движението на звездите през следващите 1 милион и 600 хиляди години. Това движение е незабележимо за невъоръжено око, но Гая е записвал едни и същи звезди няколко пъти и може да изчислява движението им. Първите данни Европейският космически телескоп изпраща през 2016 и 2018 година. Краят на мисията на Гая е планиран за 2025. Окончателният космически каталог няма да е готов преди 2028 година. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. От екипа ни спокоен ден. Довиждане!